Нищо не чух. Хайде на старта! Така, нека да се чуе малко. Елата напред, зад лентата. 45 секунди имаме до началото. Старта ще бъде даден естествено от Ани Пенчева, главният мотор на това състезание, организатор. Остават ни още 30 секунди. Ще бъдем заедно от 10 към 1. Искам силно да ги подкрепяте, когато стартират, защото те имат нужда. Аз 100 км с колата трудно минавам. Още 20 секунди. Хайде заедно всички. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Изколокаците на Хабитовата на Митоша за 2017 година. 34-то издание. 655 състезатели вече са по трасето. Чакаме най-бързите от сутрин. Малко след 8. Айде, Ели! Успех всички! Браво, Марти! Браво!